Един от видните противници на кабинета Орешарски става съветник на ДПС. Бившият служебен премиер Георги Близнашки влиза в комисията, която ще се занимава с промените в Конституцията по предложение на ДПС. Близнашки беше един от най-видните критици, протестиращи срещу управлението на БСП и ДПС в миналия мандат. Професор Близнашки днес не отговаря на телефонни обаждания, но ДПС обясниха, че той не е техен експерт, а само е предложен за експерт към парламентарната комисия. Господин Близнашки е предложен за експерт на парламентарната комисия за конституционните промени. Да. Много съществена разлика. Той не е експерт на ДПС. Защо предлагате Близнашки? Да, предложен е от ДПС, но тази уговорка е много важна. Не превръщайте господин Близнашки в жертва на анти-ДПС настроението.